Дубровник беше ударен от силна буря с проливни дъждове. Стихията наводни крайбрежието на жилищния район Лапат. Водата влезе в къщите, гледките от града са потресаващи. Целият град е под вода, а истински порой премина през района на Пила. Кметът на Дубровник Мато Франкович призова гражданите да не напускат домовете си.